Генерална дирекция национална сигурност Благоевград. Доцент доктор Николай Попов, заместник декан на Правно-исторически факултет към Югозападен университет Неофит Рилски. Равни контингент, мирно за преминаване в тържествен марш, позводно на един линейен дистанция. Първия взвод право, останалите на място. Ходом! Марш! Димов, изпращате над 100 военнослужащи в Косово. Колко знаково е това като оценка за България и колко време ще бъдете там? Българската армия, специално с мисията за граница, изпълнява държавната политика по отношение на приноса ни към стабилността и спокойствието на Западните Балкани. Искам да подчертая, че заповедта за активиране на контингента дойде в петък вечерта. Вторник изпращаме контингент. Нас са военнослужащи, комплектовани, мотивирани, готови да изпълнят задачите, които са присъщи на мисията. С това само можем да се гордеем. Аз с допълнителното развръщане на контингента в Косово ще имаме вече около 300 военнослужащи, което е един значителен принос към операцията на НАТО в Косово. И аз мисля, че ние сме подготвени, сертифицирани. Убеден съм, че те ще изпълнят задачите, за да може наистина това, което се нуждаем, укрепване на отбраната на армията ни, за което имаме политически консенсус, надявам се и консенсус в обществото, наистина се случи и това е примера, който даваме. Има ли риск от увеличаване на KFOR контингента в Косово, т.е. как преценявате ситуацията там, вие и партньорите ви от НАТО? Ситуацията е стабилна, искам само да напомня, че операцията в Косово започва с над 50 хиляди военнослужащи. В течение на годините тази бройка намаля в съответствие с изменение на обстановката. Стабилна е обстановката. Реагираме на всякакви признаци, на всяки ситуации, които могат да се развият. Затова командира на мисията поиска да бъде активиран този резерв и ние реагираме. За сега има около 5 хиляди души в Косово, което мисля, че е достатъчно в настоящия момент и съответства на ситуацията.